министри ще бъдат сменени само ако и двамата с Мария Габриел сме съгласни, че съответният министър не си е свършил достатъчно добре работата и ние можем да намерим по-добър кандидат. Така че това е подхода, който ще използваме. Аз ще бъда вице-премиер, както вече е известно, и това, което вероятно ще стане, е, че ще се върна и в Министерството на образованието и науката, защото там има доста реформи, които се движат бавно и трябва да се ускорят. Трябва да е ясно, че това, което хората виждат на колонките в бензиностанциите, зависи от международните пазари. Че цените на горивата в България се определят от цените в региона. Има много ясни данни. Преди няколко дни ги гледах отново във връзка с разговорите с Лукойл. Цените в България и в Румъния са практически едни и същи, когато едните се вдигат и другите се вдигат, после спадат заедно. Разликата около 10 стотинки по-ниски в България.